шампионат по пожароприложен спорт. Искам да изкажа благодарности за поканата на организаторите, да ги аплодирате за това, което са направили, а разбира се и за нашите домакини в лицето на община Долна баня. Благодаря, желая успех и късмети за напред и нека пребъде този прекрасен шампионат, това мероприятие. Сега за вас няколко красиви фолклорни песни. Ако желаете, може малко да потанцуваме и български хора. Заповядайте. Браво, да си! Ето ги! Браво! Това е друго. На пистата.
ръка се закрива. Ей така, с български танци. Сега, следващата песен е специално отново за всички вас. Да закрием това прекрасно мероприятие. И е песен, която е позната от ефира на Фолклор ТВ. Казва се "Овчар свири". Както можете, заповядайте. Нека изиграем и нея. Значи вие се оказахте и прекрасни танцори. А сега да видим с следващите дали ще ви затрудниме. Казва се "Гледай ме, гледай, мило либе". Това е.